Награда Русе 2015. Номинации в раздел Изкуство и култура. Категория Творчески екип или културна организация. Днес Русенската държавна опера е сред най-реномираните оперни театри в България с отлично поддържани състави и богата спектаклова и концертна дейност в Русе, страната и чужбина. В условия на криза Русенската държавна опера успя не само да задържи високо равнището на своята продукция, но и да превърне театъра в една от най-успешно развиващите се музикални институции в България с конкурентоспособен музикален продукт и ярко присъствие на националната музикална сцена. За изключителните си постижения в областта на сценичните изкуства, Русенският оперен театър получи редица престижни национални награди. Двукратен носител е на наградата „Кристална лира“ на Съюза на българските музикални и танцови дейци. Носител е и на наградата „Прокултура“ за принос в популяризирането на сценичното изкуство сред младите хора, както и на наградата „Музикант на годината“ на Българското национално радио за 2014 година. Регионален исторически музей Русе. Днес той е обновена и модерно развиваща се институция. През 2014 година, благодарение на усилията на музейния екип, пространствата на българската памет в нашия град не само се умножиха, но и придобиха подчертано съвременен облик. Русенският екомузей е вече факт. Само преди 2 месеца отвори врати и още едно скъпо за всеки българин място – къщата музей Баба Тонка. Изцяло обновена е археологическата колекция на музея. Свое място в историческия музей намери и оръжейната колекция. Откриването на новия екомузей с аквариум направи възможно представянето на богатата колекция от препарирани животни на отдел „Природа“. В интерпретацията на отделните теми музеят приложи най-модерните методи за реконструкция и валоризация на наследството. Високата професионална амбиция, която екипът на Русенския музей преследва упорито и успешно през последните няколко години, превърна нашия град в един от най-атрактивните и модерни музейни центрове в страната. Награда Русе 2015. Номинации в раздел Изкуство и култура. Категория Цялостен принос и дългогодишна дейност в областта на изкуството и културата. Ангел Митрофанов, майстор-дърворезбар, неуморен вдъхновител и лидер на Дунавската задруга на майсторите на народните художествени занаяти. Като истински артист и пазител на културното наследство, Ангел Митрофанов е широко известен с прекрасните си творения от дърво, пресъздаващи майсторски богатството на националната художествена традиция. Неоценими са и неговите професионални заслуги за развитието и авторитета на местната занаятчийска гилдия, както и за опазването, реставрацията и възраждането на нейния постоянен дом – Възрожденският комплекс на улица Витоша, номер 18, който благодарение на неговите усилия се превърна в привлекателен художествен център, част от многоцветния културен пейзаж на града. Награда Русе 2015. Номинации в раздел Изкуство и култура. Категория Цялостен принос и дългогодишна дейност в областта на изкуството и културата. Косьо Станев. Една от емблематичните фигури в артистичния състав на Русенския театър Сава Огнянов, безспорна личност както на сцената, така и в живота. Актьор с силна артистична биография и престижни национални награди. Истински връх в историята на трупата са неговите бляскави роли от 80-те години на Русенския театър, когато той има щастието да работи с режисьори от класата на Слави Шкаров, Стоян Камбарев и още редица други безспорни представители на българския театрален елит. Сред поредицата от нови роли и заглавия през последните години, по особен начин се откроява ролята му на Язон в Медея по Еврипид, където Косьо Станев показва в пълна мяра своя многостранен артистичен талант.